Перфектните тренировки с FitMoves. Горя калории 24/7. Оформих се и се чувствам изключително щастлива. Създадах професионални видеотренировки, насочени към постигането на резултати за всяка жена, спрямо нейните нужди и времето, с което разполага. Става съвсем лесно. Влизаш на сайта. Тук можеш да избереш програми от 7, 15, 30 минути. Можеш да избереш различни тренировки спрямо целите си. Изгаряне на мазнини, стягане на дупе, бедра, корем или цялостно стягане. Аз съм Евдокия, нутриционист от 8 години и създадох хранителните планове за платформата FitMoves. Там, където жените сбъдват техните цели за хубаво тяло и здрав дух. Момичета, всички трябва да опитате тренировките на FitMoves.